на финала в Европа сутрин днес. Ще направим още една поредна бърза консултация с оглед на ситуацията с психолог. На скайп линията вече ни очаква Маргарита Бакрачева. Здравейте, госпожо Бакрачева. Добро утро. Добро утро. В тази ситуация, в която се намираме в момента, известна форма на социална изолация, притеснения, малко повече задържане в затворено пространство, цяло семейство да предположим, деца, по-малки, по-големи, напрегнати моменти сигурно ще се появят повече. Всъщност, какви етапи или стадии на отношенията можем да предположим, че ще възникнат и как е добре да подхождаме в такива случаи? Не са много нещата, освен няколко общи позиции, които можем да подскажем, така че ситуацията да мине малко по-лесно. На първо място обаче е добре да отбележим, че това не е нещо, което е статично. Ситуацията е много нова за всички и динамиката може да доведе до това, че един ден да бъдем по-добре, но на следващия да се чувстваме по-зле. Това не трябва да ни притеснява, тъй като реагирането и адаптирането не става мигновено. Малкото общи позиции, които могат да ни помогнат, на първо място е да се опитаме максимално да гледаме краткосрочните неща за деня, какво можем да планираме, така че да запълним постоянно и максимално времето, с което разполагаме. И другата основна линия, която е много важна, вие споменахте именно за това, че сме принудени да бъдем изолирани и освен това да се адаптираме и към ситуацията, да бъдем постоянно с близките си, т.е. хората, които обичаме, но с които не сме свикнали да бъдем толкова време на едно място. Така че в тази линия е важно всеки да има своето лично пространство. Лично пространство, това не е задължително физическото обособяване, но да има общото лично пространство, така че всеки да може да се чувства максимално и сам със своите неща, които го интересуват, и да има място за комуникация с другите. По този начин няма да се стигне до пренасищане и адаптацията ще бъде малко по-лесна. Тоест опитваме се всеки един да има някакъв график, образно казано, за деня, който да бъде максимално уплътнен, и в този график да има време за личните неща и за нещата, които правим заедно. Това вече всеки индивидуално може да го адаптира към личната и към семейната си ситуация, но със сигурност е малкото единствено, което може да помогне да преминем по-лесно през ситуацията на изолация. Мрежата обаче е достъпна, там ограничения няма и сега предполагам, че немалко хора ще се възползват, за да се ровят навсякъде, да търсят варианти, било то чисто физически упражнения за подход, появяват се и съвети. Обаче ето тук това крие ли рискове по отношение на съветите? Какви съвети е добре да приемаме за по-скоро меродавни в настоящата ситуация и кои биха били рискови? В смисъл на откъде идващи съвети е хубаво да се доверяваме повече? И ясно е, че източникът на информация е добре да бъде достоверен. Но това, което в чисто психологически план също е важно, съветите и заниманията, които наистина можем да приложим веднага и вкъщи. В тази връзка са различните упражнения, които се предлагат. Голяма част от тях, въобще виждаме, че във всяка една сфера хората са много готови в момента да дават своите препоръки, така че упражненията физическите, които могат да бъдат приложени от дома, различните консултации, които дават специалисти, стават все повече, така че ако се ориентираме в търсики в мрежата към неща, които са изпълними, можем да реализираме през деня и все пак проверим доколко е достоверен източника, това ни дава гаранция, че няма да залитнем в някои екстремни позиции. А с оглед на по-малките в дома, подрастващи, децата в специфичната тинейджерска възраст, добре ли е да разберат, че в крайна сметка в момента има проблем и той не е
малък, да речем, проблемът. Добре ли е да усещат, че все пак има и някаква степен на страх? Как точно да им обясним, че сега е добре да има малко повече хигиена? Има по-малки, които трудно биха разбрали това. Какъв подход да изберем? Там най-общо, ако търсим обща рамка, можем да препоръчаме към по-малките, колкото може повече нещата да бъдат обръщани под формата на игра. И вече с тинейджерите е особено деликатен проблем, тъй като при тях също нещата са тук и сега. И обикновено позицията е това няма да ми се случи, роптайне срещу забраните. Така че там подходът е особено деликатен, така че да не бъдат отхвърлени нещата и посланията е добре също да бъдат ориентирани към плановете. Да, днес няма, за съжаление, трябва да се лишиш от това, но имаш на разположение различни други алтернативи. Тоест и в двата случая, тъй като децата и тинейджерите, те по презумпция възрастово са ориентирани към момента тук и сега. При тях е особено важно посланията да бъдат не в обща и абстрактна рамка, колкото какво можем да предложим днес. Не може това, но какво може и до какво, какви ползи ще ни доведе това, което може. Малко се получава, това е полезно за всички по принцип, малко се получава общата насока, която може да бъде лесна за адаптация, да се фокусираме не върху това от какво се лишаваме и какво не може, а кои са малкото неща, които все пак са в нашия контрол, можем да планираме и да реализираме. По този начин можем да възстановим малко усещането за липса на планиране, липса на контрол, всички неща, които ни карат да се чувстваме лишени от усещането, че можем да управляваме живота си. В тази връзка, между другото, са и комуникацията и въпреки че опосредствана с по-широкия кръг хора, но комуникацията, която все пак можем да реализираме с околните, тя също може да ни възстанови част от нещата, които ни липсват в условията на изолация. Ако допуснем следната хипотеза, нормално средностатистическо семейство с деца или дете с повече интровертна насоченост, където комуникацията е малко по-деликатна, малко по-трудна. Добре ли е в такива случаи, понеже знаем, че всеки ден има брифинги, по няколко пъти на ден дори, информацията да достига до тях директно през брифингите, свързани с настоящата извънредна ситуация, или е хубаво да търсиме въпреки всичко повече контакт, за да им се обяснява малко повече, малко по-подробно? Не, особено за малките деца, дългите обяснения, нещата, които са свързани с необратимостта на нещата, те не могат да достигнат до тях, чисто поради възрастовите особености, така че колкото по-кратки и ясни бъдат посланията от наша страна, толкова по-лесно могат да достигнат до тях. Най-трудното е позицията, която по принцип за всеки един е по-трудно смилаема, трябва да следваш някакви правила. И когато става въпрос за, особено за по-малките деца, тези правила могат да бъдат направени под формата на какво ще направим, така че да ни бъде забавно. Много е трудно за родителите. Те трябва на първо място да се справят със себе си, освен това да мислят и за това как да комуникират с децата, но една игра, тя може да отпусне и да намали напрежението и в родителите, по този начин да им помогне и да направят малко по-забавни нещата за децата. Правенето на неща заедно е доста по-успешно и бързо действащо, отколкото говоренето. Айде да отидем да си измием заедно ръцете. Не като думи, а като някакво действие, което хем може да бъде приятно, хем е веднага нещо, което се реализира и не е необходимо да има дълги обяснения, които няма да доведат до този ефект. По-скоро ще породят въпроси защо, как и просто правим нещата заедно, колкото може по-често. Много благодаря.
и за вашето време, което отделихте за Европа Сутрин, за нашите зрители и слушатели. Психологът Маргарита Бакрачева на Skype връзка. Това е финала на днешната ни среща. Останете обаче с програмата ни, след малко свободна зона. Там ще се оглежда ситуацията от другите възможни ъгли. Разбира се, реакцията на кабинета, това, което се отпуска за бизнеса, какво мислят синдикатите. Сега обаче следва Опакото на Иво Беров. Ние ще се видим и чуем отново утре. Хубав и успешен ден за всички.